Здравейте! Включвам се от Панагюрище и така започвам нашия коледен влог. Не снимах много по пътя, беше си натоварен, но пък ние с Краси отзад се забавлявахме, играхме, хапвахме си и гледахме различни детски. Сега так му разтоварваме багажа, ще отидем да напазарим нещо и най-вероятно утре ще снимам повече. Няма да правим кой знае какво, по-различно от ежедневието ни, но пък поне ще сме повече хора и смятам, че накрая ще му бъде доста по-разнообразно и надявам се забавно. Нали, мамо? Тати! Тати след малко, тати сваля багажа. Добро утро! Ние станахме все едно по график, рано-рано. Краси се събуди малко след мен. Извинявам се, да, но е просто много тъмно. Още не сме дръпнали пердетата. Виждате, запалила съм печката. И сега мисля, след като закусим, да излезем, малко да се поразходим из града, да отидем да пазарим някои неща. Искам да разгледам, евентуално да купим още нещо на Краси. Ще си търся зимно яке и да, после ще се приберем да починем малко и мисля след обяд да излезем отново. Видях, имат много хубава украса тук близо до нас е. Искам да отидем да си направим снимки и общо взето друго нямам планирано за днес. Днес е 24-ти, бъдни вечер, така че може би после ще започна да приготвим с майката на моя мъж нещата. Къде отиваш? Тук стой. Реших аз да изляза навън, да напазаря още някои неща за ядене и да видя дали ще харесам някой друг подарък за Краси. Понеже изглежда, че е студено навънка, ще изляза първо аз да видя и ако не е чак толкова студено, после ще го изкараме и Краси малко навън. Днес започна леко пак да му тече носа и сме на кантар дали да го изкарваме, но пък ми се иска поне за малко да подиша чист въздух. Така че отивам да купя някои неща. Ще ви покажа магазините, които посещавам всеки път, когато дойда тук. Не е студено, обаче си духа вятър. Предполагам, че ако постоиш повече време, може да ти стане студено. Тук как се отваряше? Ага. Така, искаме се поне вечерта да го изкараме, да отидем на коледната украса, защото е много красиво. И мисля, че ще му хареса. Сега като мина оттам ще видя какво има. Мисля, че имаше шейна, елинчета. И така мисля, че ще му е интересно пък и да си направим някоя друга снимка. Ето да, правилно съм видяла, макар и отдалеч. Има шейна, елинчета, една голяма шапка. Вчера, когато дойдохме, беше вече тъмно. И се виждаше, че свети много красиво. Да, и ми се стори, че има повече неща, но само това е. Шейна, еленчета, шапка. О, и там има писмо за дядо Коледа. Да се бяхме сетили да вземем писмото на Краси, ама нищо, може да напишем едно ново и да го пуснем колкото да се радва. Ето тук правят много хубави палачинки и напитки, само че сега естествено не работи. Но предния път, когато идвахме, си взехме много вкусни палачинки и не успяхме да опитаме от напитките. Мисля, че само фреш си взехме, обаче следващия път, като дойдем, задължително. Ето това там е още един магазин, който обичам да посещавам всеки път. То е нещо като тип левче и домашни потреби, има какво ли не. И не знам защо, но всеки път имам нужда да си взема нещо от там. Много обичам такива магазини и дори да си взема примерно една чашка, един нов черпак, съм супер щастлива, така че нямам търпение да вляза и да видя какво ще си харесвам. И за жалост не работи магазина. Мислех си, че ще работи, защото и друг път по празници е работил, но нищо, продължавам напред. Има други магазини, които също обичам да посещавам. Надявам се поне един да е отворен.
този магазин зад мен работеше, така че взех му някои джунджурийки, на които ще се радва. И сега отивам на още един, който е точно на главната, на центъра. До него имам още един. И ако там не работят, ще се поразкарам и се прибирам. Не е много доволно. Тук има нещо интересно. Тук също може да доведем краси. Има някакво влакче с подаръци. Там звездички, още подаръци. Тук може да си направим също снимка на стола на дядо Коледа. Тук също има някакви други фигурки. Много ме пече и не мога да видя какви са. Така както си пече малко слънце е доста по-добре. Тук в момента не духа вятър. Така както горе. Приятно е. Много ми се иска да го изкараме малко краси. Например с тротинетката. Взехме само тротинетката. Без триколката. Сега като се прибера ще видим дали е почнал да дивее. И може да го изкарам, да изляза само аз с него. Днес татко му се чувства изморен. Той работи доста този месец. Доста натоварено му беше. Вчера е шофирал през цялото време, пътя беше натоварен и днес е буквално като претрепан. Така че може би ще се стои в къщи. А пък аз ще се занимавам повече с краси. Айде, стискайте палче да е отворен този магазин. Това съм с пазаруването. Ето тук от този зад мен магазин, който е детски магазин Усмивка. Също редовно вземаме разни неща. Харесах му 2 книжки от там. От другия, където е студио, където се казах. Му взех още неща. Естествено за мен си купих също дреболийки. До вечера, преди да седнем на маса, може би ще дойдем тук за лампичките, също да си направим някоя снимка, да се порадва. Давай сега! Точно така! Много бързо схващаш, браво! Давай пак! Изправи! Браво! Браво на Краси! Браво! Тази топка е точно за там. Точно толкова голяма, мама, да? Мама да го прави сега. Добре, ето. Я да пробваме да местим. Хайде, Краси сега. И пробвай да местиш. Остави така, да. Топката вътре. И местиш. Вътре. И сега точно така. Браво на момчето ми. И опа. Айде, дай. Чакай. Дръж. Аз ще я взема. Добре ти. Дай ми я. Дай топката. Дай. Така. Дръж сега. Упавай малко още. Готов? Пускам. Още, добре, айде още. Дай, мамо, да приберем писмото тук в пликчето и до вечера ще го пуснем в кутията. Да отиде при дядо Коледа на време и утре Красите има подарък от дядо Коледа, нали? Айде, мамо, дай да го сложим. Какво сме написали? Я да видим. Слушах през цялата година. И написахме Краси 2 годинки. Това е импровизираното ни писмо. Онова във Варна е доста по-хубаво според мен, ама сега с това разполагаме. Това после, мамо, ще го изпратим на дядо Коледа в специалната кутия. Долу при еленчетата, нали? Да.
Кой е там? Краси? Ти ли си машиниста, мамо? Ти ли управляваш влакчето? Не. Баба да го отвори. Добре. Дърпа ли Краси? Хайде да дърпа Краси. Давай, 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 давай. Наобратно, мамо, обърни да падне. Ей така. Оп, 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 оп. Иха! Вау! Това е лилаво. Пърпъл. Лилаво. Две и третото къде е? Пук. Три. Айде да... Искаш ли да броим? Айде, давай. Едно, две, три, четири, после пет, шест, седем, осем, не, 89. 8, 9, 10. А на български как са? 8, 9, 10. Ах, на мама, благодаря. Айде. Чакай. Чакай, това сигурно на тати. На тати. На тати, Айде на чи. на чичи. Уау! На мен ли го даваш? Тати ще ти го отвори, той ще ти го сглоби. Уау! Голям подарък. Я да видим това какво е. Уау, какво е? Еха! Я виж! Оха! Голяма кола! А, има и светофар! Краси обича светофар! Вау! Светофар има! О, ма тя и фарове ли има? Много модерни работи. Опа! Аз така не мога да го управлявам. Ето и тук е. Сега Ш. Това е С. Сърна. И там е С, да, бабо, и там е С. Ето. Това е С. Докато Краси си играе с баба, аз ще ви покажа вчера какво си взех от магазините. Първият магазин, който ви казах, че е затворен, се оказа, че е работил, просто е трябвало да отида и да бутна вратата. На мен ми се видя много тъмно и затова не влязах. След навръщане се върнах, но както и да е, взех си ето това портмоне. Много ми хареса, че има ефект като дантела.
По принцип не съм по розовия цвят, но не знам защо ми хареса. Също така и ето това огледалце, което също има доста розово по него. Но отдавна се канях да си взема огледалце за чантата, така че ще карам с това. Другото, което си взех е две ето такива, не знам как точно се водят, като четка за лице, как го водят. Силиконова гъба за почистване на лице, да. Такова също отдавна си търсех. Така че това са джунджурейките, които си взех за себе си. За края си купих още доста играчки, които разопаковахме. Започнахме още от вчера с разопаковането и на подаръците, защото не го свърташ на едно място. Иска деца, то се вижда, скучно му е. Играе малко с нас, малко с играчките и започва да обикаля, да скача по леглата, да недоволства, да писка и така нататък. Предполагам, които имате деца, знаете за какво говоря. И така, не успявам много да снимам, тук са много хора. Аз съм ви казвала и в предни видеа, че не искат да бъдат снимани и ми е много трудно да направя един интересен влог. През цялото време снимам мен краси, тук там нещо друго, което не се получава много интересно, но пък ще дам всичко от себе си да изглежда поне приятно за гледане. Живи и здрави! Да живи и здрави. Някой друг няма. Държателите. Je vais faire les gars. Вече сме си във Варна. Отидохме отново да си напазарим в къщи. Също така да купя няколко подаръка за наши приятелчета за дечицата. И съм се натоварила много. Може да видите. Супер много. Изморих се, но няма как. Малко остава да се прибера. Определено, когато има кош в количката, си беше много по-лесно. Но тук в триколката нямам. Имам едно манинко отделение, което не е достатъчно за покупки. Но пък това не ме спира да се пазарувам. Както знаете, Lidl ми е любимия магазин и просто не мога да се спра като вляза вътре. Прибираме се да хапваме и да опаковам подаръци. Държиш ли ми вратата? Държиш ли я? Айде, дръж ми я. Айде. Ай, така, да. О, я да видим. Ще трябва да преместим, чакай, торбата от другата страна. Ало. Чакай. Айде. Да си паркираме превозното средство. Кръг, да, кръг. Хайде да ходим да ядем, мама. А я тук кажи кой е? Кой е тук горе? Дядя! Дяда, да. Дядя! Дяда. Дядя! Дядо Коледа. Айде. Докато опаковам подаръците на дечицата на нашите приятели, ще ви кажа как премина престоят ни в Панагюрище. Отидохме там само за бъдни вечери Коледа, защото нямаше как да стоим повече. По-важното е, че успяхме да се съберем всички членове на семейството, да си поговорим, да хапнем заедно и да прекараме колкото може повече време с тях. Те са доста надалеч
и не се прибираме често. Така че мисля, че за тях беше много радостен този момент. По отношение на Краси, да, определено му хареса, много му хареса да си играе с баба си, даже не искаше да си тръгваме. Когато се върнахме тук, изобщо не сме очаквали това, между другото, започна да търси баба си и да плаче за баба си, все едно плаче за мен. Колкото е смешно, толкова и не е смешно, но надявам се скоро да му мине, явно наистина много му е харесало да си играят. Готова съм с подаръците, както виждате, всичко е опаковано и подготвено. Не знам дали така ще го приключа видеото, ще трябва да го помисля и да реша. Това ще ми е последното видео за тази година в канала, което вие ще гледате през новата година. Пожелавам ви през новата година да сте здрави, да се обичате, да имате много успехи, да сбъдвате мечтите си и да гледате от положителната страна на живота. Благодаря ви, че гледахте и това мое видео. Чао, чао и до скоро!